Месец май в нашата община е толкова красив и изпълнен с празници, шум и веселие, които превръщаме в тържество на розата, на младостта, на знанието, на песните и танците. Празникът се организира от община Гурково от 2004 година и е част на всички розопроизводители и розопреработватели в чест на хората, които с много труд отглеждат розовия цвят и го превръщат в натурални ароматични продукти. Уважаеми гости, скъпи мои съграждани, за мен е изключителна чест и огромно удоволствие да ви приветствам днес по случай празника на розата. Мога смело да го нарека Гурковския празник на розата. Искам да отбележа, че точно преди 20 години Общинския съвет и община Гурково, начело с господин Стоян Бонев, тогавашен кмет, моля да го аплодираме, са взели решението в нашия град, в град Гурково, да бъде тържествено отбелязван този празник. Искам да споделя, че едно цяло гурковско поколение посрещахме тези прекрасни майски изгреви в нашите розови поля. Там цареше, там кипеше и труд, и нови запознанства, кипеше и веселие, и на тези розови поля се създаваше едно обединение между по-млади, по-стари и успяхме да запазим и да възраждаме доброто в нас. Нека днес да благодарим на нашите розопроизводители за това, че продължиха тези традиции, за това, че запазиха този поминък, за това, че трудът, родолюбието не са чужди на нас хората от община Гурково. Нека благодарим на нашите розопроизводители, на нашите розопреработватели за това, че с техния труд, с техния хъс, с техните иновации толкова много години българската роза, българското розово масло е може би най-трайният символ. Искам да заявя, че ние, общинското ръководство, заедно с розопроизводителите, розопреработвателите и нашите прекрасни читалищни дейци, ще продължаваме и да възродяваме, и да съхраняваме традициите, които нашите деди ни предадаха. Заповядайте. Може ли да свалим микрофон? Ще свалим микрофон.